Любимия ми процесор, дами и господа, процесора на геймерите 7800 X3D отново е в моите ръце и отново ще правим една супер готина машина, за която човека му се изчака чакалото, но за хубавите неща трябва да се чака. Това е живота. Представям ви изцяло Aorus билд. От до. Брандиран, гарниран, паниран в ето тази страхотна кутия Linear One 3 All Black, която съвсем скоро ще видите, докато Grandmaster сгубява. Каквото и да кажем, това за мен е най-добрия процесор за гейминг в момента на цена от 1000 лева, малко по-малко, 7800 X3D, определено печели за мен този приз. И в съчетанието с по-ниската цена вече на DDR5 паметите, 6000 МГц, задължително за AMD, моля ви не вземайте по-надолу като МГц, просто ще си скупите леко машината, AMD-то харесва 6000 МГц, 2 TB NVMe Fury Renegade, говорили сме за този диск, топ на топ, няма какво да говорим, просто правилният избор. И вече тук започваме с големите банеци. 1000 ватово Hydro-G захранване с хаштаг TOHEV. Специално за 4080, спокойно може да сложите и 850 ватово такова, ATX 3.0, но и 1000 вата няма лошо, сме си избрали. HIG670 Aorus Elite AX. AX накрая ви означава, че имате реално Wi-Fi вътре вграден и сега, докато Пресли така леко се почесва, Пресли, мога да помахаш, господин, имаме внос веднага от господин Камбоджа. Аз ще ви покажа реално къде реално се крие AX-а и какво означава това нещо. Само една секунда да си отворим тук хубаво. Ето това, като видите на едно дънце ти пише AX или AC, означава, че вътре имате ето такава антенка. Тази антенка се захваща за дъната платка и съответно имате магнит, може да се отгоре върху тията, може да сложи върху бюрото. AX в името на дъното означава, че поддържа новия стандарт AX. AC, който вече все по-малко вече го има, означава, че ни поддържа AC стандарта. Това нещо ви е вътре направено в дъната платка и съответно това е много приятно дънце от серията на Gigabyte. Хареса ми надписа Made in Taiwan. През отдавна не съм виждал такъв надпис. Made in Taiwan. Обикновено е PRC, China, Бангладеш, Камбоджа и така нататък. Тук обаче има един много тънък момент. Окей, имаме 360-ката на Aorus. Веднага виждаме надписа Compatible with Socket AM5 и Socket 1700. Не, че преди това не са били, но го нямаше надписа. То човек и като го пипне, трябва да го пипнеш, да видиш как е сложен допълнително. Виж как е по-грапав. Пипни го, виж. Пипни тук, че не е. Пипни тук отгоре. Виж как е сложен допълнително, виждаш ли? Много яко. Хванахме ги, да. Да, така че просто го направя по... И големия пасамак. Aorus Master 4080, една карта, която доста трудно получаваме. Тук искам да обърна внимание, преди да ви я отворя на някой момент. Тази 4 годишна гаранция. Какво означава това? От нас вие получавате 3 години гаранция. 4-та година гаранция я получавате, ако си регистрирате продукта до 30 дни от покупката. Или в случая, човека си взема от нас машината, той получава гаранционна карта с всеки един продукт серия номер. Обръщам внимание, тъй като някъде има лепенки, някъде не се дава цяла гаранция и така нататък. Лоши търговски практики. Получава си серийния номер, получава си документа за покупка. Влиза в сайта на Gigabyte, има си и информация, отива си на Warranty, цъка на Extension, качва си документа, с който е EZ картата, въведе си серийния номер, въведе си датата и съответно от 3-та до 4-та гаранция, от 3-та до 4-та година, той има допълнителна гаранция. Но голямата разлика е, че ако след 3-та година тази карта даде фира или се щупи по някакъв начин, той не я носи при нас, а се свързва с съпорт центъра на Gigabyte, малка подробност, които ще го накарат да си поеме транспорта до сервиза им до Полша и обратно. Така че маркетинга 4-та година е for you
Така че, нека да аз си го кажа и затова го пишем и в сайта. 3 години гаранция, нали, на Aorus Master. Сега, то се живи и здрави, след 3 години тази карта ще си е избила парите общо взето, но все пак искам аз да ви я покажа, тъй като рядко имам възможност да... Пасабак! Рядко имам възможност така да отварям такива пасамаци. Ето вижте как идва картата. Така, Аурусче. Тук има най-вероятно някакви стикерче. Какво има тук? Ето warranty. Ето ви е гаранцията. Ето, регистрирайте се за 4 годишна гаранция. На сайта от 30 дни. Ето ви това, за което ви казвам. Цъкате си тук. Съответно човека си го цъка с телефона и е готов. Това нещо ви идва отгоре, т.е. те ви приканват това да го направите, което е похвално и са го направили изключително лесно. Така. И вижте за какво става дума. Какво има в тези големи зверове? Първо, това, което показвам ви е държача за видеокарта. Тоест не ви трябва да си вземате допълнителен държач, вие имате в комплекта. Ето го и другия вариант, разбира се, който е пак като държач, тъй като е доста голяма карта, съответно всичките кабели. Ето го преходника, който задължително е към всеки един модел. 16 пина към 3 пъти по 8. В случая това нещо на нас няма да ни трябва, тъй като имаме директно такива кабели от нашето захранване, тъй като е ATX 3.0. Имаме, разбира се, да си лепнем стикерчето релефно, нали, че сме в куба на Aorus, куба на пилетата, на соколите, на кокошките, на орела, кой както иска да му казва. И вече отиваме на мекото на хляба. Aorus Master е най-високия клас. Вау! Най-високия клас видеокарта, които Gigabyte правят специално за при 4060. Така хубаво шумли. Около тази хартия. И ето виждате за какво става дума. Погледнете. Произведение на изкуството. Направено, нагласено, че за какво става дума. Наистина, само вижте за каква дебелина и за какво охлаждане говорим. Само обърнете внимание за какво става дума. По моя пръст направо си е едни 15 см. И вижте, тук имаме много хубавия Team Up Fight On, нещо, което си е на Aorus. Така че препоръчвам, след като тази карта се монтира, това да се разлепи, това да се разлепи, тук отгоре на переките да се разлепи, да може да се ползва наистина по най-добрия начин. И ето го конектора. Отново, сложен и в средата. Ще го видите много детайлно Grandmaster като монтира, как тъпо е сложен по средата и вече когато имаме 16 пина към 16 пина, само имаме един кабел, иначе си представете ето това нещо. Така нареченото мандахерцане, това влиза тук, пресли и това се мандахерца е така. И тук ви се мандахерца другите кабели. Затова моля ви, като си купувате такива карти, вземайте си ATX 3.0, вземайте 16 пиновия, за да нямате, ето, значи представете си картата влиза така, всъщност тя карта ще влезе ето така, точно, тъй като е хоризонтален билда, само секунда, това влиза така и от тук започва да ви се мандахерцат кабелчета. И кебъл менеджмента ви отива по дяволите. Хубава карта, добре направена, вижте колко е изчистена и имате един кабел, който ви се мандахерца. Хубаво пасамаче, Aorus Master 4080 да се ползва с кеф. Така че това не е цялата идея, всичко това ще ни бъде гарнирано в, че не се вижда, в Linearly One 3 All Black. Кутията, която знаете имаме 340 отпред, една отзад, имаме и място горе да сложим до 420, в случай ще сложим Aorus Waterforce 360. Искам да ви кажа, виждате в момента тази карта колко е голяма. На снимката не ви струва, че One 3 е толкова голяма кутия, но ще видите Grandmaster като я монтира вътре, как има място. Ето това е тайната, че за 300 лева с 4 вентилатора вътре, Linearly са успели за мен да направят наистина една убийствена кутия. Сега съм говорил, нека да поканим Grandmaster и да прави това, което прави най-добре, именно да създава зверски машини. Гледайте!
Друго си е машини. Друго си е Lineally One тройка. Топ. Няма какво да кажа. За мен това е кутията, в която спокойно си слагаш един 4K, 2K билд и си правиш всичко, каквото искаш. Наистина завършено от всякъде. Винаги нещо, което много съм харесвал и го смятам за много иновативно, е възможността просто с едно леко движение да имаш достъп до дисковете отдолу, 3,5 инчови, много лесно така направени и в крайна сметка и като цяло все повече отиваме към момента, в който имаме две позиции за 3,5 инчови дискове, но пък и 4 терабайтовите вече са без пари, така че няма никакъв проблем. Това, което ми харесва е, че можеш да сложиш отдолу, ако искаш още допълнителни перки. В случая нашия клиент е решил да си ги спести. Пак казвам, тук е лична гледна точка. Това, което на мен много обаче ми харесва е огромното разстояние, което има между този пасамак 4080, който едва можех аз да държа с една ръка, и предния панел, където имаме трите 140, което означава, че ще имаме много хубав поток на въздуха. И имаме перки, които вкарват, имаме водно, което хладя процесора и изкарва нагоре, и имаме една перка отзад, която вади съответно топлия въздух. Точно както си трябва, традиционен поток на въздуха. Дан насам, вадим, оп, нагоре. Защо обаче, тук е хубаво да го кажем, е хубаво евентуално човек да се замисли да си добави вентилатори отдолу. Перките отдолу ще охлаждат видеокартата. И сега ще кажете колко реално ще свалят като градуси. Ние сме правили тестове, отделно знаете и на Jonsbo Wi-Fi 6, 3 вентилатора отдолу, които духат в кутията, в видеокартата, охлаждат 5 до 6 градуса спрямо модела. Тук обаче имаме oversized видеокарта, доста по-голяма отколкото може да е, т.е. тук имаме един доста добър охладител от самите гигабайт, базирани на 4080, и спокойно мога да кажа, че слагайки тук перки, ефекта няма да бъде толкова голям, говорим някъде за 2-3 градуса. Т.е. в такъв билд да инвестираш в перки отдолу, го правиш за кеф. Или да сложим нашия любим хаштаг ToHave. 4080 и 4090 са ви двете видеокарти в момента на пазара, които са oversized. Тоест, те са по-големи, с по-добро охлаждане, което пък дава една много по-добра средна температура, и не бих казал, че има защо да се притесняваме от гледна точка на градуси, за разлика примерно от 7900 XTX и XT, които са доста по-компактни карти, съответно не толкова ангажиращи за вашата кутия. И тук, често казвам, ако тук имаме една XT или XTX карта, спокойно бих се замислил да сложа аз отдолу лично вентилатор, за да имам по-добра средна температура. Това просто го вмятам като идея. Иначе All Black с RGB елементи, нещо, което на мен много ми харесва. Напомням, тъй като така получавам от време на време въпроси, за да използвате екранчето на водното, трябва вашата дънна платка да е гигабайт. Ако ви е ASRock, Asus, MSI, Biostar, няма да стане. Да, ще охлажда, да, ще работи, но няма да може вие да избирате и да управлявате тук софтуера. Това е нещо много важно. Както и на Asus водните работят с Asus дънни платки. Нищо изненадващо. Но пък примерно на Corsair водните работят и с Asus, и с Gigabyte, съответно през IQ софтуера, нали, нещо, което си тях. Така че една много хубава машинка, показваме как изглежда един 4K звяр, и нещо, което обърнах внимание, колкото и да го ненавиждам този преходник, че е по средата, това е много по-добър вариант, отколкото това, където ви са мандахерца, което ви го демонстрирах малко по-рано. Така че моля ви, ако имате видеокарти, които са с конектора 16 плюс 12 плюс 4, така наречения 12 VPW, да затвори вратата, вземете си такива съответно захранвания, ако можете, за да наистина, тъй като конектора го слагат по средата
и си представете, че ако тук ни беше и конектора, тук каква плетеница ще да е от кабели, ще да е много грозно. Ще да е много грозно. Пък карай така. Тук виждам All Black черна конфигурация зад камера, виждам един All Black господин отдолу. Така че нека да си запазим, нали, съответно приятното черно, в което се намира това видео. Така че, поредната готина машина, огромни благодарности и благодарим за доверието. Изчака ни са чакало, тъй като трябваше да дойде или кутията, от доста отдавна се чака този билд, да се ползва с кеф, една абсолютно зверска машина и разбира се, тъй като в момента сме в промото на Nvidia и на AMD, към тая конфигурация човека ще получи Diablo 4 подарък, едно, Star Wars Jedi към процесора 2. Така че вземайки с тази машина, той си взема игри за над 250 лева или 300 лева, или колкото стоят в момента Star Wars Jedi и съответно Diablo. Така че да се ползва с кеф машината, тама не се за Diablo, няма да го мислим човек. Ако на вас е било кеф, всеки петък с мен е в работилницата, удрете към банката 600, знаете, и продължаваме да си говорим за хардвер. Чао!